Свирете колко можете. То веднага с тунел започваме. Мале, човек, кау. Как знам, че някой ще ме изпраска са в този тунел и ще отида назад. Ей, затова мразя да започвам. Този път хванах буст. Аз съм за теб по принцип, поне за сега да е. Опа! Тука леко се ударих аз. Този какво направи бе? Какво направи бе? Петър ли си? Какъв си там? Не знам, ама... Сега ще си спатиш. Той вече си спати. Крадеца е за теб. Крадеца, вау! Мислих, че е монстр, чу. Газ до дупка! О, аз карах по ръба, човек. Е, това е много изи, бе. Тук даже няма и рампи. Е, по-скоро няма такива малки платформи. Те са огромни платформи. Айде бе, няма ли да му взема от буса най-накрая? Оле, мале! Много висока скорост! И време за джъмп! О, yeah! Настигам го! Настигам го! Лелей, какво е това там, бе? Айде, аз го изпреварих на джъмп. Браво, бе, какво е това? Ами, крадеца, бе? Ох, нещо с тениската, бузата! Аз забравих. В момента съм за теб. Добре, диши ми прахта. Опа, крадеца много бързо взе да ми взима в буста вече. Добре, връщаме се в тунелито. Това, което вие най-много мразите, защото качеството направо умира. Така, време да полетим. Край. За малко, човек да филма много лошо. Това беше един флип. Леле, вие сте зад мен ли, бе? Да, бе. Абе, много сте бързи, бе. А? Много сте бърз, бе. Това крадеца, what the fuck, той как толкова бърз? Не знам, аз съм зад него. Не знам, обаче той ме настига много гадно. Това аз ако успея да му взема от буса, ще те настигна, ма. Да, знам, обаче и той ще ми настигне. Газ, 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 газ! Аре, през цялото време съм на първо място! Боря се до край! Да се доверя до втората позиция. Е, това е лоурайда! Много малко ми трябва, човек, много малко ми трябва. Това е лоурайда! Тука! Направихме го без проблеми! Леле, моя кошмар е тук! Айде, взимам буста! Направихме го! Оу, oh, yeah! Аз съм на втора позиция вече. Мале, това е много напрегнато, бе. Опа, крадеца прилетява над мен! What the fuck? Ако ви забива си, намалете качеството! Леле! Тук може да рафелна много гадно! Но не го направих! Аз съм за теб! Мале, финиша виждам вече. Газ! Той е точно зад мен! Газ! Трябва да ти взема от буста, човек. Мале! Не! Не, защо? Къде се запих? Ще открадна първата позиция. Не! Holy fuck it, това е кошмар! Не! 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 Защо се аз? Защо? Съм хелуинско. Ето и от мен! Невъзможен, бро, много лав за теб! За жалост... 400 чиера, what the fuck? Не мога да ти покажа сърце в момента, ще ти покажа с едната ръка, ти си го допълни. Покажи му, покажи му. Как да му покажа, аз отидам, бе, бе. Аре, лям фурил, брат, ти ми смени картинката отдолу. Аз съм... Какво пише ми, че съм на втора, това не е възможно, ох, просто. Бе. На... Айде, на първа съм. Чак сега ми изписа. Ти мина ли го? Да, бе. Не! Не, аз заминах! Сега пам... Какво става с тази игра, бе? Аз карете с от пътя! На първ.
кюфтета такива, фак. Това е невъзможно вече. Не, не, по дяволите. Човек, пази се оттам, бе. О! Някакво се дотъркалах! Човек, дотъркалах се! Оу, е! Човек, на там има още такива. Не се радвай. Добре, проблема, че аз не знам как минах, обаче минах. О, да! Е, аз просто фейлвам жестоко в момента, много жестоко. Еле, това е мега яко. Първо място! Леле, мале! Леле, мале! Как първо място, бе? Първо място! I don't know! Хо, хо! Айде, аз съм на втора позиция. Мале, аз съм нереален! Ти второто ли го мина, бе? Откъде тръгнах? И къде стигнах, да? Тоест, чак сега, преди малко го минах, де. Но да знаеш, че аз съм на втора. Айде, днес ако завърша на втора, ще съм доволен да ти кажа. Аз трябва съм на първа. Че днес не съм бил. О, фак. Оф. Чекпоинта ли спусна? Не, ама се завъртях, като да, някой да ги точно. Добре, аз сега какво направих, бе? Нещо загледах се настрани. Газ, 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 моето момче, давай! Пиреше пред мен! Айде! Леда дървото! О да, финиша, бичес! Уу, е!